Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Предварително ви благодаря за времето, което ще ни отделите. Ще разговаряме по различни теми, но нека да започнем с финансовото състояние на община Стара Загора. Тази година ще разполагате с рекордно висок бюджет над 125 милиона лева, което е с 11 милиона повече спрямо предходната година. Кои са приоритетните сфери, в които ще бъдат вложени средства? Приоритетите са, разбира се, културата на първо място тази година. Работим по синдикалния дом, залата, която от години не е в добро състояние, концертната зала, ще бъде ремонтирана, заедно с това музей литературна Стара Загора и дарението, което получихме от госпожа Мария Жекова, което ще се превърне в един център за млади таланти в областта на културата, така че това ни е един от основните приоритети и много средства ще отидат там. Може би около 4 милиона отиват само за сферата на културата тази година, така че едно сериозно перо е в тази посока. Образованието, разбира се, с продължаващите ремонти на училища, детски градини и, разбира се, и инфраструктура и транспорт, които са приоритет от години и които смятам, че успяхме да подобрим значително, но продължаваме и през тази година. Какви проекти с външно финансиране ще бъдат реализирани през годината в община Стара Загора? Те са предимно в инфраструктурата и в транспорта, като там имаме пешеходната зона, която ще приключим съвсем скоро. Имаме, разбира се, училищата, които се ремонтират в момента. Продължаваме новия парк с външно финансиране с държавата. Това е пак един прекрасен инфраструктурен проект. Озеленяването, разбира се. Също така руския пазар, който ще бъде реконструиран в края на тази година, ще започнем. Също е един хубав инфраструктурен проект. Аязмото, което приключихме. Летния театър очакваме да получим финансиране. Също така предстои и зоопарка да кандидатстваме пред фонда на фондовете и да получим и там. Така че в много широк мащаб се работи и наистина се радвам, че в Стара Загора се случват толкова много проекти. Зоопарк е много посещаван. Какво ще се случи там? Там ще има пълна реконструкция на алеите, на подходите за пешеходците, клетките ще бъдат реконструирани, озеленяването, кътове за отдих, детски площадки, цялостно така препроектиране и ремонтиране на този зоопарк. И тъй като споменахте за разширяването на новия парк артилерийски, което става възможно благодарение на държавата, която отпусна средства, има ли шанс тази година да ни окаже държавата съдействие и за тази желана многофункционална спортна зала? Тази година едва ли, но предполагам, че през следващата година държавата ще има така ангажимента да ни помогне. Премиера вече каза, че Стара Загора може да получи такава зала, така че аз съм оптимист. Но нека да изпълним това, което имаме, защото имаме страшно много работа захваната и да не правим така прекалено много неща едновременно, за да не пострада качеството. Местните данъци и такси в община Стара Загора, които не са променени от 2012 година, се запазват и през тази година, с изключение на налога за моторните превозни средства. Точно така. Чувствително ли увеличението заради този екологичен компонент? Не е толкова чувствително, ще бъде в рамките на нормалните размери, така че да може хората да го понесат. И аз се радвам, че в крайна сметка екологичният компонент е включен, защото искаме по-чисти градове и това е основното, което е в нашата презумпция, когато защитаваме тази теза. Какво ще прави в тази посока община Стара Загора? Отчетохте преди месеци, че наистина са подобрени качествата на въздуха. Ще продължим в същия дух, да мием повече града, да чистим повече, да подобряваме транспорта, така че да имаме един по-хубав и по-чист град. А може ли да посочим така примери с колко ще се увеличи данъка за най-старите? Конкретно не мога да ви кажа, но предполагам, че няма да е повече от 10-15 лева, така че да не се усети толкова от хората. По нова методика през следващата година обаче ще се изчислява такса смет не на база на данъчна оценка, а на изхвърлено количество отпадък. Доколкото ми е известно, хората трябва отново да декларират недвижимото си имущество. Така ли е, какво следва да направят и в какви срокове? На този етап, знаете, че беше отложен закона.
Всъщност, това е една много стара идея, която да не е вече на данъчна оценка, защото не е толкова справедливо, а на количество изхвърлен отпадък или по-скоро на домакинство, на брой членове на домакинството. На този етап няма да се подават декларации, на този етап все още подготвяме системата и като дойде време за внедряване, ще уведомим всички хора за този един по-справедлив подход при определението на самата такса. Общинските съветници от БСП неведнъж са внасили предложения да бъде редуцирана таксата за детските ясли и детските градини. Има ли резон в това и може ли да си го позволи бюджета? Всичко има резон, когато се касае за социална политика и за намаления, но дали може бюджета да си го позволи? Имайте предвид, че ние боравим с парите, които събираме от хората. Колкото по-малко събираме, толкова по-малко ще се прави в града. Така че за мен тази идея не е приоритетна в момента за общината, защото това би означавало да лишим хората от подобряването на качеството им на живот. От бюджета на общината трябва да се откъсне, за да намалим таксите в детските градини. И не мисля, че таксите са високи, те са в момента 50 лева на месец, което означава на ден се пада по малко над 2 лева, което е напълно нормално и поносимо за всяко едно семейство. А какъв е процентът на събираемост на местните данъци и такси? Над 90%. Община Стара Загора е с може би най-висок процент събираемост на местни данъци и такси. И аз се радвам, че нашата администрация работи толкова добре. И всяка година завършвате с излишък? Ами този излишък ние го поудостоверяваме пък после, за да правим именно инфраструктура за хората и да подобряваме качеството им на живот. Така че той пак отива за хубави неща за града. А каква е финансовата политика през тази година по отношение на малките населени места, защото кметове, кметски наместници се оплакват от недостиг на средства, от лоша инфраструктура? И там сме заложили доста средства тази година. Над 2 милиона лева ще отидат за малките населени места, за подобряване на състоянието на здравни служби, кметства, на читалища, на улици по селата, пътищата, които са до селата също. Така че считам, че доста се отделя от града, защото в момента града дотира селата и всъщност в момента в община Стара Загора данъците по селата са най-ниски. Почти нямаме приходи оттам, а трябва да влагаме доста средства, за да поддържаме начина на живот там. Правителството осигури 400 000 лева за селата от Точно така и ние ще ги вложим в улици и междуселски пътища. Индустриална зона Загоре, която всички очакват. На какъв етап е нейното изграждане, в какви срокове можем да очакваме, че ще стане факт? В момента текат процедурите по изграждането на самата зона. Трябва да бъде одобрен ПУП-а на зоната, след което да бъде обявена обществена поръчка за изграждане на самата инфраструктура. Това ще се случи по следващите 1-2 месеца, след което ще започне и самото изграждане. Аз мисля, че самата зона ще бъде готова до следващата пролет за инвеститорите да могат вече да си изграждат предприятията там. Какво прави община Стара Загора за привличането на инвеститори? Създава такива условия. Инфраструктура, определя терени, парцели. Сега ще променим и общия устройствен план, така че да включим повече територии към територията на града и да им дадем възможност да инвестират в тях, така че това е най-важното и поддържаме ниски данъци, разбира се. Провеждани са доста срещи с потенциални инвеститори. Има ли така заявен категоричен интерес? Има. Има, но не бих искал да го обявявам сега. Мисля, че е рано. Какви фирми се стремите да привличате в тази зона? Всякакви. Всякакви. Производство с висока добавена стойност. Община Стара Загора изпълни мащабни проекти. В края на миналата година приключи обновяването на парк Митрополит Методий Кусев, известен като Язмото. Министър-председателят даде висока оценка за този проект. На 3 февруари заедно с него открихте и цялостно реконструирания надлез, който свързва центъра на града с индустриалната зона. Нека да кажем какви са реалните ползи за хората от тези проекти, които са с европейски средства. Реалните ползи са, на първо място има облекчен трафик в момента, когато влезете от Стара Загора, за да стигнете до центъра ще ви трябва много по-малко време. Освен това, самото Язмо пък вече като проект
Там се направиха подобряване на зелените площи, на алеите, на детските площадки. Всички, които го ползват, казват, че има много голям ефект, защото могат да спортуват ефективно, да се разхождат и реално се подобрява качеството им на живот. Що се отнася до моста, мисля, че вече всички старозагорци пък тестват какъв е ефекта и той е много голям за облекчаване на трафика и за предотвратяването на пътно-транспортни произшествия, които се случваха, особено по Славянска, когато се минаваше по самите включвания в движението. Там беше много неуредено, много неорганизирано. В момента има кръгови движения, които съвсем по-европейски и цивилизован начин за всеки, който може да кара, организират движението. Споменахте за язмото, наистина много добре е станало, но трябва да призовем хората да бъдат и отговорни и да пазят всичко това. Така е, защото има вандализъм и ние всички трябва да бъдем на първо място културни, възпитани, цивилизовани и да пазим това, което се прави за нас и за бъдещите поколения. Нека хората да не забравят, че това го правим не само за нас, а това го правим и за децата, които ще растат бъдещия ден. Отново ще се върна на надлеза, тъй като той е част от един мащабен европейски проект. Предстои изграждане на нови светофари, на видеонаблюдение. Кога ще се случи това и какви са точно действия? Това вече се случва. Подменят се старите светофари с нови. Софтуерът, който сега се слага, е съвсем нов. Ще се сложи видеонаблюдение, автоматична система за таксуване на пътниците в градския транспорт. Това предстои до лятото да бъде внедрено и може би юни-юли ще може всички хора да видят какъв е ефекта и от това. А именно няма да има кондуктори, вече които да продават билетчета вътре. Ще има електронен билет, ще има пропускане на градския транспорт с предимство и ще има видеонаблюдение по кръстовищата, което е много важно за сигурността на хората да знаят, че всичко се контролира. Видеонаблюдение вече се внедрява в парковете, нали? Точно така. В момента има вече на много места внедрено. Забавяне на сроковете за изпълнение на основния ремонт на площада пред общината и на главната улица, пешеходната зона. Преди дни излъчихме репортаж, след като говорихме с самите изпълнители на обекта. Те споменаха за срок от 30 дни в случай на добро време, но все пак всичко зависи от метеорологичните условия. Какво обясняват пред вас, тъй като хората се изнервиха, създава се затруднение? Има кратко забавене в този проект, но ние ще го санкционираме изпълнителя. Надяваме се, че до месец-месец и половина ще приключат при добро време и ще сложим и в историята и този проект, който ще бъде наистина така хубав за старозагорци, ще даде визия, ще даде много по-уредено градско пространство. По ваша инициатива, всяка година на 3 март в Стара Загора се провежда празнично шествие. Ако ремонтът не приключи до тогава, има ли алтернативен маршрут? Имаме, разбира се, ще го направим по друга улица, така че да продължи ремонта и да не попречи на нашата патриотична инициатива, която правим всяка година. Нещо по-различно ще има ли тази година? Ще има повече хора и ще има 1000 знамена, които ще бъдат раздадени на всички участници. И шествието ще бъде с 300-метровия флаг. Абсолютно, както всяка година. Ще го направим и тази и ще развеем българския флаг, да покажем, че сме българи, че се гордеем с историята си и че имаме бъдеще пред себе си. И накрая на нашия разговор, каква 2019 година очаквате? Очаквам с много работа, ползотворна година и най-важното да сме живи и здрави, за да може да се радваме на подобренията, които се случват в града ни. Благодаря ви за този разговор. И аз ви благодаря. Гост предаването Темите на телевизия Европа беше кметът на Стара Загора Живко Тодоров.